Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моето ревю от дневника на един радиорадио командор и втора част от Джеф Кини. Е тук, пише тук Кини и втора част, ето вижте, втора част пише дневника на един радиорадио командор и отново тук е част от приказката, където и ако я вземете ще я прочетете. Много интересна тази и се надявам да ви е харесала. И сега ще ви кажа на коя страница съм всъщност аз. Не си водя такива... Не си слагам огради да завида къде съм, защото наистина не ви лъжа и знам къде съм. Сега ще ви покажа. Ето тук съм и е много интересно, ето и натам, ето, много интересно, може да си я купите в пазара, където искате, аз я купих от един сайт и е много интересно, много забавни факти узнавате за нея и е много смешна. И ако искате, ако ви е харесал клипа, палец нагоре, ако не ви е харесал, палец надолу. Довиждане!